Севджан Съдкъев пое поста от досегашния областен управител Владимир Димитров. Това стана в присъствието на целия екип на областната администрация. Имам честа да му предам ключа, да кажа, че сте един страхотен колектив. През времето, което аз заемах тази длъжност, работихме синхронно с всички кметове. Имахме няколко екстремни ситуации. Бедствени положения работи, справихме се с вас чудесно. Надявам се с вашия професионализъм да му помагате в начинанието, което се захваща той. Символично ви предавам ключа, господин Съдкъев. Пожелая успех. Новият областен управител заяви, че не планира да прави чистка на кадри в администрацията. Никога не съм го правил. 97-ма съм по администрациите. Имам доста голям опит. Идвам от място, което работа е далеч повече и по-тежка. От вас така очаквам, както ще работим с господин Димитров, да работите така с мен. Областта не е малка, проблемите не са малки. Надявам се всички заедно да продължим това, което ни предстои като проблем. Севджан Съдкъев се срещна и с кметовете на 6 от общините в Лудогорието, които поставиха пред него основните проблеми за решаване. Почнали, доколкото има информация, от днеска ремонти. Утре ще имам среща с шефа на АПИ. Това поставиха на първо място днес, така, мимоходом в движение, че това е основният проблем на Лудогорието. Аз си ги знам. Аз съм от тук. Дълго време съм бил съветник. 2 мандата, даже 3 в Разград. Така че познавам и хората, и общините, и кметовете по населени места. Така че не е проблем. Мисля, че ще бъда ползвана областта. Съсрещам с всички държавни институции, които са подопечени на областния управител. Това е на първо място, за да се запознае с тях, защото аз се по-откъснах реално за известно време. Макар че ги познавам повечето, но искам да направя една среща, да видя какви са промените, какво предстои, какви задачи има пред тях и как да ги преодолеем. Владимир Димитров остава да работи в администрацията като заместник областен управител.